Здравейте, кандидат шофьори! Продължаваме с разглеждането на последната част 3 от глава 16 задължение на водача. Отново сравнително лесна. Задължително изискване е превозване товар да не закрива. Приспособленията, с които е осигурен срещу падане. Какво означава това? Това означава, ако товарът е подсигурен с някакви ремъци, той не трябва да ги закрива. Това не е задължително. И да ги закрива, да не ги закрива, важно е да е укрепен. Осветлението вътре в автомобила. Осветлението вътре в автомобила, това означава, че вътре шофьора няма да вижда лампичките, което също не е проблем. Сигналните устройства на автомобила, това са примерно стоповете и мигачите. Ако ги закриват, това е проблем и няма да видят другите. Затова задължително товара не трябва да ги закрива. Огледала за задно виждане отново не трябва да бъдат закрити, тъй като шофьор няма да може да вижда обстановката зад него. В кой от посочените случаи безопасността на движението изисква превозване товар да бъде задължително покрит? Общото, което може да слепи някой или да се разсипе. Когато товарът отразява светлина и може да заслепи други участници в движението, да. Когато товарът може да бъде разпилян, да. Когато вали дъжд или сняг, това може да мокри товара, но ако това не води до неговото разсипване, не е проблем. Когато товарът не е укрепен, ако товарът не е укрепен и да се покрие, няма да доведе до неговото спиране, тъй като покривалото най-общо е един брезент, един найлон, който не позволява някакви неща да изпадат, примерно пясък при се движи автомобила от камиона от бързите поръви на вятъра да не се разпилее. Които избраните документи е задължен да носи водачът, когато управлява моторно превозно средство? Триверни документ за сключена застраховка гражданска отговорност. Какво е гражданска отговорност? Гражданска отговорност е един задължителен застраховка, която след като се вземете кола, тези от вас, които ще се взимат, задължително всяка година се сключва за период от една година. Не е календарна, т.е. ако изключите на 15 април, до 15 април следващата година ще важи. Като какво ви дава тази гражданска отговорност? Застрахователя, при който изключвате, трябва да изплати на пострадал от вас в катастрофа човек за нанесени материални или нематериални щети. Тоест, ако има повреда по колата или най-си Боже по другия шофьор или други участници в пътно-транспортно происшествие, то вашия застраховател трябва да им изплати някаква сума. Каква е разликата с каското? При каското каското е допълнително на застраховка, която е доброволна, т.е. вие можете да застраховате автомобила, като по този начин, ако се направи някаква щета или самия вие го отраскате при паркиране или някой го надере или участвате в ПТП, то до определена сума застрахователят ви изплаща ремонта и ви го покрива. Каското може да не го правите, но гражданската отговорност е задължителна и се залепя в долния ляв ъгъл и се проверява от КАТ при спиране на автомобила. Така, кое друго е задължително? Документ за платен данък на моторно превозно средство. Не, това не е задължително. Тъй като много често, ако не се плати данъка, има лихва върху него, така че това се счита за че така не ще ви го съберат. Това не е задължително да се носи. Свидетелство за управление валидно за категорията моторно превозно средство, което се управлява, да. Т.е. трябва да си носите книжката задължително и свидетелство за регистрация на моторното превозно средство. Да, това е така нареченият малък талон, т.е. има свидетелство за регистрация са 1 и 2. Това е големият и малкият талон, като големият талон показва регистрация и показва собственост на лекия автомобил. Него се удържите в къщи, докато винаги при вас в портмонето или в колата винаги трябва да се държите малкият талон, който е един от документите, които се изисква от КАТ при спиране на вашето моторно превозно средство.
Кога водачът е задължен да предостави за проверка документите си за управление на моторно превозно средство? Един верен. Само при участие в пътно-транспортно происшествие не. Във всички случаи, когато представител на контролните органи поиска това, да. Само когато е допуснал нарушение за правилото на движение, не. Тоест винаги, когато ви го поиска документите, ви трябва да си ги дадете. Длъжен ли е водачът на моторно превозно средство да носи документ за сключена гражданска отговорност? Да. Так тя е задължително, той винаги трябва да може да я покаже. При управление на състав на ППС водачът трябва да носи свидетелство за регистрация на тегленото ремарке. Да. Тоест, общо правилото, ако имате ремарке, 100% ви спират, това няма какво да се очудите, много ги обичат катаджите ремаркетите, тъй като много често се носят товари, те не са правилно закрепени, излизат извън колата, няма флагчета, не работят стоповете, няма резервна гума. При ремаркетата, тези туристически ремаркета, когато се направите технически преглед е за 2 години, а гражданска отговорност не се прави. Тоест на 2 години веднъж трябва да ви мине ремаркето технически преглед и трябва да носите, когато карате, трябва да носите свидетелство за регистрация на вашето ремарке. Много често не се носят и много лесна, така да се каже, мишена за органите на реда. За да участва в движението моторно превозно средство, задължително трябва да бъде: 1. Да бъде с включена застраховка каско. Както казахме, каското е застраховка за вас, за ваш автомобил. Ако ви го ударите, някой ви го удари, да може да се възстановят щетите. При новите коли хората почти винаги си правят каско, на лизинг имат винаги каско и така нататък. Трябва да бъде регистрирано, да. Оборудван с инструменти за ремонт, не. Колата ви първоначално взимате с временни номера, примерно при внос, след това номера става постоянен. При регистрация, но не може да се движите без номера и трябва да се движите задължително с регистрирана моторно превозно средство. Движите се по пътя 3 или 4 колесни моторни превозни средства трябва да бъдат оборудвани 3 правилни. Пожарогасител, да. Ако възникне някакъв пожар, с въже за теглини, не. С обезпечен триъгълник, да, и с лозична жилетка. Тоест, когато спрете дори в лентата аварийната и в пътната лента, трябва да си облечете светлозащитната жилетка. Това е първото нещо, да си сложите обезпечен триъгълник, в зависимост от това къде се намирате. И ако възникне ситуация, в която има дим или огън, да използвате вашия пожарогасител. Въже за теглини не. Необходимо, когато настъпи ситуация, в която вие не можете да продължите, или свикате репатрак, или някой, който друг има въже, може да ви изтегли, но това не е критично за вас. Тоест от тези 4 договор, този не е малко критичен, т.е. и без въже може да преодолеете голяма част от ситуациите. Да, ще стоите, ще чакате, но ще може да безопасно първо да стоите в колата. Движите по пътя 3 или 4 колесни моторни превозни средства трябва да бъдат оборудвани. 3 правилни. С отразителна жилетка, да. С вериги за движение при зимата, не. С аптечка, да. С обезопасителен триъгълник, да. Тук имаме аптечката, което е при нараняване на някои от участници в катастрофа. Трябва да може да му се помогне. Движение за вериги при зимата не са задължителните неща. Движите се по пътя 3-4 колесни моторни превозни средства трябва да бъдат оборудвани. 2 правилни. Въже теглини, не. С аптечка, да. С пожарогасител, да. Инструмент за ремонт, не. Като с пожарогасителя искам да обърна внимание, че имат и те срок на годност, трябва да ги гледате, не са вечни. Много често полицаите ви могат да ви спрат, покажете ми необходимите неща, те нарочно ги казват, трябва да ги знаете. Вие му показвате, това ми е жилетката, това ми е триъгълника и това ми е пожарогасителя. И вече ако наистина се заяждат, могат да ви кажат, покажете пожарогасителя до кога е годен. И ако не си проверявате, можете много лесно да спаднете ситуация, в която пожарогасителят ви е с изтекала проверка и
отново може да ви го обят. Превозването на дете под 12 годишна възраст на предната седалка на лек автомобил е разрешено при условие, че за него е поставена допълнителна специална седалка. Да, т.е. за деца под 12 години има специални седалки, които задължително се прикрепват с колан или чрез твърда връзка, т.е. имат едно рамо, което се щрака към седалката и по този начин осигуряват безопасността на децата при рязко набиване на спирачки, при катастрофа, те да бъдат предпазени. Забранено е във всички случаи, т.е. превозването на децата на предна седалка не е. Разрешено при условие, че го държи възрастен човек не е. Разрешено ако детето е дължина над 120 см не е. Кога водачът е длъжен да използва обезопасителен колан? Значи трябва да знаем винаги. Винаги, независимо от това на какъв път се движи. Да, само предвижение с скорост над 50 км/ч не е правилно, само предвижение по път извън населено място не е правилно, само предвижение път в населено място не е правилно. Тоест винаги трябва да носим обезопасителен колан. В който изброените случаи водачът е длъжен да използва обезопасителен колан. 3 верни, само при движение с скорост над 30 км/ч. Не те ви казват само, какво означава само? Означава, че под 30 не е нужно да повече колан, това не е правилният. При движение по автомагистрала да, при движение по път извън населено място да, при движение по път населено място да. Тоест служително навсякъде трябва да носи колан. Движението на лек автомобил с пердета на стъклата за задните заднични врати е. Ето един от въпросите, които ви изглеждат пълно абсурдни, но ако има в закона, лек автомобил може да имате пердента на задните стъкла. Кога е разрешено? Разрешено във всички случаи не, забранено е не. Разрешено е ако автомобилът има от двете страни огледала с виждане назад. Така, значи вие ако имате двете страни огледала с виждане назад, може да сложите пердета на задните стъкла на страничните врати. Разрешено ли е теглянето на ремарке без регистрационен номер? Така, както казахме, и кола и ремарке не може, т.е. не е разрешено. Независимо дали носно и така нататък, ремарке трябва да е регистрирано и да има годишен технически преглед и задължително трябва да има регистрационен номер. Как трябва да постъпите, когато поради движение с ниска скорост причинявате образуване на колона от ППС, т.е. най-често по някакви хълмове, при изкачване, при проходите имаме голям наклон, някое моторно превозно средство, примерно камион с дърва, който се движи бавно и постепенно задръства цялата верига. Какво трябва да направи той? Няма задължение да се съобразява с превозните средства, движи се зад мен не е правилно. При първа възможност да спира и да пропуска колонта. Т.е. при първата отбивка той трябва да отбие, да пропусне колонта, за да не ги забавя. И последния въпрос за тази част 3 и за глава 16. Винетният стикер за платена винетна такса при движение по републиканските пътища се поставя. Той се поставя пред на предното стъкло. На стъклото на предната лява врата на автомобила, не на вратата на автомобила, в долния десен ъгъл на предното стъкло на автомобила, да, в горния ляв ъгъл на предното стъкло на автомобила, не. Непосредствено до знака за преминат годишен технически преглед. И тук вече се опитват да ви объркат. Този за винетния се слага в долния десен ъгъл. Този въпрос е все още от старите, тъй като в момента вече при закупуването на винетката е изцяло електронна. Те могат да ви проверят по номера на вашия автомобил, не е необходимо да се лепите. Все още присъства в въпроса в сайта на Министерството, така че да сме насигурно, трябва да помните старите правила. Сте купили отдавна, все още може да е годна, така че за някой може и да важи. Така че винетният стикер се ставя долния десен ъгъл на автомобила, на предното стъкло. Натискаме бутона изпращане. Прегледна оценка. Сравнително лесна глава, но с някои особености. Преговорна глава 16. Товара, когато превозваме товар, той не трябва да се разпилява, поради това или не трябва да пречи на останалите водачи, трябва да е покрит, когато блести, когато може да паднат части от него. Когато се движите и ви спре полицай от КАТ, трябва да му предоставите винаги документите при поискване, трябва да поставите свидетелство за управление, свидетелство в регистрация, това е така нареченият малък талон,
и гражданска отговорност, която е задължително в България, се изключва за срок от една година. Каското не е задължително, може да имате пердета на задните стъкла, ако ви работят страничните стъкла на автомобила. И ремаркетата винаги, когато се движите с ремаркето, трябва да бъде регистрирано и трябва да носите неговите документи, защото когато ви спрат, трябва да може да ги представите на органите на контролният орган. Благодаря, че ме гледахте. Абонирайте се за канала Мискам Банка, включите се в Facebook групата и продължаваме с следващата глава 17. Виждани и до нови срещи!